Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн, където ще играем паркур преди да започнем. Не забравяйте, че ако искате още от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И преди няколко часа качих ново видео в TikTok, така че може да отидете и да го погледнете. А сега ви пожелавам приятно гледане. Трансформ? Интересно. Ауди А6 караме. Давай. Ма това е резка, защото е с 4 аутопа. Питма не върна на сил! Настигам го! Сандвич му направим, давай. А, влизаме дома! А, тук не е било! И аз искам да вляза. Довиждане! Добре, добре, втори, последен, окей. Пак ли такова, бе? Пак ли? А, не ми стигна за силка, брат! Фак. Добре, не ми кази, че фрото пак е лилав. Разбира се. Вина и от лилавите. Денката минава и фейл. Шатла минава! И ангел не е. Шатла, след малко идвам да му спирам нета. Бегай, бе. Аз съм нападна, ще го мина, брат. Ето, аз ви казах. Ето, Емперор е стигнал до къде, бе? Ехе! А, чакай, бе, той е до още. Бегай. Кой е той тука, бе? Добре, що не може да качим, това изглежда азки изи, смисъл. Ай, тук е скопило. Това е джампи, бе. Я го минах назад, бе. Чорт, избирай, брат, бе. Така, мръс на газ. Стрелкички. О, мали! Добре, че това ме спря. О, стрелкички, където ме любиме. Тука трябва на газ да се мине. То трябва бавно, бе, то си има... Чело... Чедай го той, бе, бате! Брат! Направих салото тука! Аз тръгна да се разпалмвам вече! Така, добре. И това са 3 стрелки, бате. 300 руки има да аз същите. Боже, нека да дари. Така, газ. Геде бе, бате. Чуфлек, мръсен дебел! Кой го изпревари там? Той. Добре. Не мога да нацеля дупката. Тя тази дупка за трима, брат. Смятай! А, не! Моля, някой емпер... Не! Айде, леле, завой наляво! Аз отказвам. Завой наляво. Айде, шорт! Шорт, респаун! Да, измъкна си. Мале, как му върза на емпера? Али, бе! Благодаря ти за 50 звездички, ловче, за теб! Не знах, че си там. Добре. Трябва по-очен силка. Е, падах! Йес! Нееееее! Еееееее! Минаха! Не! Пак! Кой първи ме бате? Денива? What? Да, и Емпера тук що ме мина! Не само той! Ето бе! Тя... Не! Айде! Няма аз... Вече дупки на мога да целувам. Трябва да целим дупката, бате. Боря ми избутя, бе, да му го избутам! Брат! Всичките го целихме от първия път! Ама втората няма да я нацелите от първия път. Айде, Денка! Чакай, тя тая кола е бавно развиваща, брата, лудита. Еми, като за теб! Идем! Оцеля, бе! Оцеля на дупката, Денката. Лъга отчето, брат! Ще ми кара да си скочи на главата, брат. Давай! Скочи! Влизам! Готово! Влизам! Последна дупка! Стига, майка! Много дупки за един ден. Нали? Васил, сигурно това са ми много дупки за един ден на мен. Не ми стигна за силката да вляза, брат! Не мога да преценя! Да, преси по-голяма със силка. По-голяма дупка няма. Не! Заседнах! Така, Денка, последна дупка. Сега, бате, трябва да вляза идеално!
Трениран съм! Не, айде вътре съм от първия път, бе, директно, бе, целия вътре! Айде сега, не знам на къде сме. Айде, третата тук е много на горте! Ясно, бате! Така. Ай, това тук е лесно. Не е ясно. Мале, фро. Това е лесно, ама. Аз съм слаб. Еденка, за тебе знаеме. Виж, бе! Тапанарска. Не, аз повече... GTA 5. След това делитвам GTA 5. Идеално. Това тук трябва да е малко по-трудно. Ама, днеска с Фродо и Скала не сме се мъчили толкова много, колкото в момента. Сега. Това е... Денка, на кой чекпоинт си? Шотлинг, бутни му младата, бутни му младата. Ма той е сакатор, ето Васил ме настигна, това не е нормално, разбирате ли? Той ще го мина от първия път. Не, не го мина. Много се засилих. Денка, това ли не можеш да минеш? Да. Ти си неграмотен. Ти мина ли го? Неграмотен. Ти знаеш какво неграмотен е? Да. Знаеш какво неграмотен е? Тега е. Тя колата си изстреля, брат, и отива на майната. Фрото той не... Дай, не ми стигна засилка тук на последното. Точно преди чекпоинта бях. Най-вероятно. Втората дупка. Втората дупка не успех. Его, Ангел почва да влиза в дупките. Ангел е малък си още. Аз ти говоря за дупките в играта, брат. Не виждам. Тях си малък. Ако нещо плата вътре. Ти за какво спи? Абе, ау, тука как го сейвнах, това заслужава да го направя. Са, ако не го направя, не знам. Какъв сейв само. Ето бе, пак. Оте, тези дупки не ще мога да целам. Майде! Тука съм. Кажи се от живота. Давай. О, здрасти, Денка. Охо. Добър ден се вика. Моите... Айде, ще затрая. Давай, пак има дупки. Кош. Пак е, бе, Василия. Виж. Ка. Има и джистена. Ясно. Ние за какво си мислим, този какво си мислим. Някой да ме удари. Кан, Спайдърмен уменията ми помогнаха. Емперър, я. Ай, поне ще ми приятел, ще ти помогна. Стой сега. Васил, ако го мине, аз набивам Audi F4. Не, остави, няма останали. Ако аз го фейлна, Васил го мине. Зерпах се. Ааа! И Фрото ли дойде, бе, бате? Иде, бе, Фрото. Не, аз не мога. Какъв... Умаляй, че? Как се посмява, бе? Ясно, ясно, до нея пипа. Тъпо, брат. Не, това никой не го направи, така че чао. А, стига, бе! Ари го в тъпата стъпа. Маде, те да си да много досадни, бе! 17 минути вече ми е писнал, брат, Сус. И на мене. Е. Добре, утре ще ви пусна нещо 5 часово, да има дали ще ви писне. Айде, айде. Навицам. Да, днеска 2 часа и половина се... Шорте, но вас моторите да им пусна, а? Дето да прескачат планините. Айде. Не, моля ти се. Ще си изтрите играта направо. Аз още сега си изтрил. Кой ме засили така, бе? Он. Така. Не знам още колко остава. Добре, сега ще ми кажеш, че това назад ли ще трябва да го направя? Мали. Добре.
И финиша пак е в дупка обаче. Тук са спирали върху дупките. А, what the? Много. Ясно. Аз разбрах как ще се мине. Сега ще го направя, няма ти кажа. Ще пробваш. Ей, как? Да, ще пробваш. Да не ми се пърне, бай, възможно е. Видях го и аз как. Как? Няма пък. Гейма стрима просто. Да? О, да, аз съм бета гейма. Виж му стрима сам. Снайпери, бета гейма. Така и така назад. Снайпте го за секунда, е кво? Снайпте го за секунда. Тък му за сила. Направих го! Чакай, аз това ще го гледам. Стига бе! Ей, читър! Аз тука се мъча от 10 минути. Преницата! Де, какви са мазни! Кажете го на всички. В онлайна не знам да има правило такова като метагейминг. Съжалявам. Не бе, пред кутия бе! Хубаво, ако си пред мене ще ме изчакаш да си го мина първи. Е, как, разбира се, 100%. Да бе, да. Не да ми отнесеш задницата. Да. Моля, окей. А се от кола ти знаеш задницата? Тихо. Беше преди стрим. Такам... Доколко ще снимат днес, не знам. Финише скоро. Виж кой ми беше преди стримът. Трябва да го минеме, за да Васил да садне. Да. Да, ми... Добре, моята кола за... Майната ти! Това си винаги е първия брат, как се случи нещата. Да. Той читва, брат. Освен миналия път. И го мина, мина го, и брат. По-миналия път. Той се здъби в някакъв триъгълник, да, брат. Минава го точно преди 8 часа, точно преди рестарта и левка. Добре, да, виж, как става? Хайде, мина го. Няма да коментирам. Няма да коментирам тук какво стана. Идвам емпер. Прибебате. Ага. Василя, това как го мина, бе, брат? Моята кола се забива като... И моята? Ааа, ясно. Разбрах. НЕЕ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 Е
Топел на финал. Трябваше да е така. Трябваше да вихме леко, ама. Не ми стигна за силката. Аз се върнам от гората. Ето бе, връщам се, ми дай зор. Бебе! Я зарви. Добре, това как да го мина бързо? А, добре! Finish it, bitches! Айде! Лепни бе! И така, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!